Ще ви покажем два много атрактивни и предпочитани гранитогреса, които може да използвате и в банята. Първият е Nor Black, имитация на черен мрамор с златни нишки. Изборът на този гранитогрес ще внесе в дома или банята усещане за лукс. Той се предлага в размер 60x120 и е с ултраполирана повърхност, за да бъде визията на вашето помещение още по-изискана и изящна. В тази комбинация сме подбрали шкаф с дървесна текстура, за да стоплим малко студеното излъчване на камъка, изработен е от влаго и водоустойчиво ПВЦ с HPL покритие. Горният шкаф е изцяло огледален след осветление с практична и изчистена визия. Смесителят е дизайнерски и нестандартен, в така модерните цветове и покритие черен мат. Цялостната визия представлява едно умело съчетание, изцяло подчинено на природата, камък и дърво, една със сигурност издържана във времето визия. Другото ни предложение е не по-малко модерно и луксозно. Тук отново имаме текстура на мрамор, но този път на много известната и предпочитана калаката. Мраморът калаката е бял с златни, сиви или миксирани нишки. Така можем да го срещнем в природата, а вече и в плочките, които избираме за нашия дом от hikovi.bg. В случаят сме избрали калаката с златни, топли нишки в размер 60x120. Отново ултраполирана, за да подчертаем елегантната визия на нашето помещение. Тази плочка се предлага в два размера – 60x60 и 60x120, в две покрития – полирана и матирана, два цвята нишки – сиви и златни. Към серията също се предлагат и стъпала в размер 30x120 и чела към тях 17x120. Тъй като плочката предразполага към по-класическа и луксозна визия, шкафът, който сме избрали тук, е в същият стил – елегантен и изискан. Изработен е от влагоустойчив MDF с фрезовани вратички с орнаменти в цвят бял гланц. Мивката от черно стъкло е прекрасен акцент на белите плочки. Горната част е само огледало с красива бяла рамка с орнаменти. Комплекта мебели може да намерите в Hikovi сега на страхотна цена с 30% отстъпка до края на месеца. И последно, тук сме сложили златен смесител, който умело се съчетава с златните нишки на плочките. Която и визия от двете да изберете, със сигурност няма да сгрешите. Черен или бял мраморът си е мрамор и винаги ще бъде символ на лукс и красота. Направете вашият избор в магазини Hikovi или на hikovi.bg. Винаги на страхотна цена.